неща, YouTube. Тя ми да правим дърпаща тренировка. Ще тренирам задни бедра и гръб, обаче по мой начин. Реално днеска това, което ще видите, ще бъдат тежки тяги. Оба! Това, което ще видите, ще бъдат тежки тяги. Ще се правят тежки тяги. Снимаме с нови обектив, надяваме се да се личи вече качеството, да е по-добро. Ще има тежка тяга. Днескашна тренировка е интересна, понеже се чувствах абсолютно зле два дена подред. И махнахме кардиото тази сутрин. Килограмите ми леко ми се вдигнаха въглехидратите вчера с 150 грама. За да съм свеж за днескашната тренировка, защото ще е тежка. Както казах, имаме тяга, ако днескашната тренировка стане както трябва, утре трябва да съм надолу с килограмите. Бутнаха ми храната. Сега съм на 2900 калории в тренировъчни и 2500-600 в почивни. Реално много зле става положението. Глада наистина ма хвана. И това, което забелязах тази сутрин, понеже напратих чекинс на Калън, имах фибри по лявата буза. Не тази буза, на газа. Тази буза. Да. Щом вече фибри се появяват на 10 weeks out, мисля, че сме в правилната посока. Може би времето в Дубай в някаква степен умаляваш от него, защото е 42-45 градуса. Вечерно време за разхладня, а става 36. Да. Отиваме в момента да вземем приворкаути някакви, да шибнем. Али така, Валка? Welcome back! Отново сме тук, The Dungeon Gym. Време е да правим хубава дърпаща тренировка, чувствам се енергичен. Се е 5, ял съм 3 пъти. Както казах, малко ми бутнаха въглехидратите вчера, ги дигнахме. Днеска вече храната ми намалена, но чувствам се зареден, малко отпочинал, защото нямах кардио тази сутрин, което ме поставя в много хубава точка, понеже имам дърпащи днеска, ще правя крака, ще правя задни бедра и не съм се натварял краката сутринта с кардио. Очаква се да направя нещо хубаво. Днеска не съм дигал тежко на дедлифт отдавна, така че днеска ще пробвам се изхвърля, ще видим как е силата. Но за сега за чувствам окей. Провеждам въпреки цялата тренировка. Днеска правим изцяло задни бедра, две упражнения за задни бедра, едно упражнение за прасец, пет упражнения за гръб, ако не се бъркам, ако не се лъжа. Това ще е тренировката. Мисля, че нямам друго. Започвам с прасец. Пак поради причината, че искам да загрея задната верига. В случая, както казах, същата работа, когато тренирахме крака, първо загрявам прасците, оттам загрявам задните бедра. В случая, когато прасеца и задното бедро са готови за работа, мога да почна да правя мъртва тяга, примерно, или в случая, както аз ще правя stiff leg deadlift, която е повече базирана да натовари предимно тяло с задни бедра, но естествено използва се и гърба до някаква точка. Така че харесвам повече стифа. Имаме повече сила на стифа и ми е по-удобно да го правя, отколкото пълна нормална тяга. Сега ще видите какво представлява, който не знае какво е stiff leg deadlift, ще видите какво е изпълнението. И да, започвам с леко прасец и... Оправим същия сетъп, както на краката. Просто тая машина най-хи се харесва. Има още две машини, има магарешкото повдигане, което е от тука. Нема кеф особено, не ми е любимо. Имаме и нормална седяща. На седящата сме, не натоварваме, няма напрежение, което да стои върху задните бедра. Докато тука държим малко или много, има едно напрежение леко в задните бедра и самия стреч е много по-добър за цялата постирия, за цялата задна верига. 2-3 серии правя по 12-15 турия, просто съвсем леко да вработя пръстите и след това ще минем на... По принцип имам по план прав сгъвач задно бедро. Няма залата такъв. Ще правя легнал, защото легнале го харесвам много. Първо базово упражнение за днеска ще бъде легнал сгъвач. Две работни серии. Отново търся това, което търся винаги. Една тежка, една баков. 6 до 8 на тежката. Баков 8-12. Зависи, може повече. Да вгрея хубаво задните бедра. И после минаваме към мъртва тяга. Още едно упражнение за задно бедро имам всъщност след това, което ще бъде може би седене сгъвач. Тежестта на тая машина е на 200%. Удобното положение да отлепишем трябва супер много енергия. И бати!
Серия номер едно. Ще наглася тягата през това време, преди да ми я вземат. Окей, няма да ми я вземат. Почваме с стифлек, дедлифт. Сложил съм 100 кг в момента. Просто ще направим няколко вработващи серии. Ще направя 100, 140, 180 и 224 вработващи. Просто малко да усети тежестта. И после вече зависи как е положението. Или ще правя с 240 работни, или с 260. Едно от двете ще бъде. Днеска го усещам, пък да видим. Както виждате, при това упражнение просто, когато заключат горе, гледам да свия максимум готелоса, да усетя контракшена, да усетя, че работи. Това са много леки килограми за сега, нали? Даже просто искам лека по лека. Не бързам да с тренировката, не искам да се презорвам. Мога да скоча от 60 на 140, нужно ли е? Не. Правя 2-3 повторения, усещам 100 кг, слагам 140, правя 2 повторения, усещам ги. 180, така нататък. Е, това е вработваща серия. Леки са, мога да направя много повторения в момента с 180. Правя 3. Усещам хубаво тежестта и няма смисъл да правя повече. Усещам си готелостите, усещам си задните бедра, усещам си кръста, усещам движението. Съответно, знам, че мога да вдигна още килограмите на 220. За вработваща, за последна вработваща. И ще работим на 240 или 260. А не съм отдавна на 260. От 4 седмици, мисля. Почваме с първа тежка работна. 260 на лоста. Молим се за 5 повторения. Не съм правил 260 от 4 седмици. Ресетнал съм. Би трябвало да мога. Усещам се, че мога. 220 бяха леки. Умно е да скоча на 240, ама вярвам, че мога на 260. Вярвам, имам вътък днеска, така че 260 поне 5. Окей. За трето упражнение имам лат пулдаун по принцип. Не искам да правя едностранен, понеже имам тая машина, която е много хуба. Искам да я направя ние днеска, така че сега ще е сетъпна. Много е хуба. Днеш като кабел е само, че е с свободна тежест. Мисля, че е доста добра. Мисля, че мога повече. Те са леки. Тук във водя като вработваща. Тук имам 3 стрейцията, 8 до 12. Нямам тежки бакофи.
Тук е целта да напомпам латисимусите и да ги вработя, за да почна да работя по-тежко по тях. В случай нещо ми става на тягата на второто повторение. Прехапах нерв, мисля, че на кръста. Със сигурност не е диско херния, защото ми се е случило друг път. Не можа да направя баков, защото мета ме боли, има напрежение, което ми се е случило друг път и нормално отнема няколко дена да се оправи, 3 до 4 дена, когато е в почивка кръста. В този случай няма да имам някакви движения, които да натоварват кръста толкова директно, ще мога да се почини. Някакъв път, особено като се преп, трябва да внимаваш тези неща. Това е моя грешка, че... Това също не е моя грешка, защото чувствах се окей. Мисля, че 260 мога да ги направя, реално ги направих. Ама поддадох на... Първото повторение беше тегаво, второто стана много лесно, второто го изконтролирах перфектно и, второто просто като пуснах, усетих болката в кръста и реших просто да пусна бара, вместо да... Защото ако бях направил трето повторение, може би ще не да ми стане от тогава. Ама да, трябва да се пресиня тези неща. Може би трябва да стоя 240 да се направя кой 5 бройки или с водя. Та. Сега ще минем към рол. Това, което съм си харесал да направя е Cybex машината, понеже тук удряме lower lats много добре. Просто самата машина върви, на една корда е върви много хубаво и контракшена, който го усещам в долния гръб е жесток. Така че откак съм тук, съм направил поне 3-4 пъти тази машина се и се придържам към нея, понеже ми харесва много и съответно ме боли малко в момента кръста, ще избягвам някакви движения, къде да бъда с свободна тежест, къде да има директно натоварен върху кръст. Така че ще се придържам към машини, ще направя тая машина, ще направя може би още една машина. Трябва да гледам залата какво има, но да, ще направя тая машина за lower back. След това ще направя може би T-bar roll, който съм подблегнал, пак нямам директно натоварене в кръста. Малко за горната част. И след това ще направя още някоя roll машина, може и кабел да направя. Та идеята е да таргетираме lower, upper back. Естествено всички точки на гърба, мога да фана. Имат и много хубава Dorian Yates pullover машина. Оригиналната мога да направя ня. Просто за фъна, защото харесвам пуловър движението. Мисля, че много ми разшири гръдния кош през годините. Така че ако искате широк гръден кош, днес на пуловър едно движение, което може да ви помогне много. Особено ако е с дъмбел. С дъмбел е жестоко. Тук е добре, мислех, че му боли кръста, но не ме, защото ми държи диафрагмата. Имам чест сапорт тук и кръста ми остане отравен. Така че следващо упражнение, T-bar roll на машина. Няма да товаря много. В момента просто чейсвам пъмпа. Искам да се напомпя хубаво, да влезе кръв в гърба как трябва, понеже не мога да направя това, което искам да направя. Някакъв път, съжаление, става такива неща в професионалния спорт. Няма как. Важното е да запазиш спокойствие ментално, защото ако се изгубиш ментално в такъв случай, премисляш го, обмисляш го, може само да се натовариш повече и няма да има хубав outcome цялата работа. Така че продължаваш да се фокусираш върху тренировката, забравяш какво е станало и това е. И не го коментираш и гледаш, да не го говориш много, да не го мислиш. То така се очаква по-бързо да го преминеш. Съответно и по-бързо да се възстановиш. Защото според мен е всичко е доповикване. Когато мислиш нещо, ние сме една енергия, аз така го виждам. И ти повикваш всичко, което се случва. Ако в момента продължавам да мисля как ме боли, как ми е неудобно или как изпитам дискомфорт, дали трябва да спъда да тренирам, ще стане те, че стане по-зле. Докато ако зона отна, мисля се, че наистина всичко ще е наред и мисля само позитивно, се очаква
цялата работа завърши позитивно. Така че ние сме това, което мислим. И така предизвикваме енергията. И така мисля с спорта. Така мисля в моя спорт през годините. Съжаление, хората си мислят, че бодибилдинга е физическо, но до голяма степен е психическо. Много е психическо. Защото да минеш през такава подготовка, която минавам аз години наред, вече почти 10 години ще останат, наистина не е лесно и не става по-лесно. Става все по-трудно. Все по-трудно става, защото е един и същ процес, обаче самия процес става по-труден, излиза срещу по-силни хора, по-конкурентни, съответно ти трябва да си по-подготвен, съответно тебе ти трябва отбор, сам не става. Бодибилдинг е лонли спорт, в края на деня си сам, но отбора, които са покрай тебе и хората, които са покрай тебе, оказват голямо влияние. Така че валката зад камера и други хора, които са част от това, което правя и ме подкрепят, дори ви хора, в смисъл, тая подкрепа, която получавам от вас. Нямаше, наистина нямаше да мога да стигна до тука, ако я нямаше. И това е 100% съм сигурен. Така че ви благодаря за което, наистина. Само един атлет знае, през спомена, така че само това мога кажа. Сега ще направим този variation на издърпване с кабел. Харесвам straight bar pull. Нещо като рол движение е тук, но ми го усещам много хубаво в upper back, тъй че тук идеята да се придърпва малко по-горе. Къде гледаме да натоварим целият upper back, трапец, задно рамо, абсолютно всичко горе на гърба. Кръста ми е малко по-добре между другото. Кръста ми е малко по-добре, в момента само ме натовара, когато малко се наведа. Но ще разтягам, трябва да се разтягам спайна. Спайна, как виж на български. Гръбнак. Трябва да се разтягам гръбнака. Гръбначният стълб, за да ме отпусне още повече. Та тук ще целим пак високи повторения. 12 плюс ще гледам. Както казах, когато усещам, че ме боли, няма смисъл да се зоря с някакви килограми. Та в момента съм сложил 120 паунда, около 55 килограма. Това беше леко, можеш повече. Но ще сложа къп, ще направя две работни серии. Гледам 12 плюс, около 12-15 и горе-долу ще приключим с тази тренировка. Няма да правя задно бедро, още едно упражнение, понеже ме боли кръста. Където и да правя, ще има отваряне в кръста, така че ще го елиминирам просто за днеска. И ще го оставя да се почини. Ето как трябва. Уф, бати, това беше тежко. Отново избирам упражнение, което да няма толкова директно отваряне в кръста, което ще бъде тази Old School Dorian Yates пуловър машина. Като малък с първият ми треньор правихме адски много пуловъри. Той ми каже да правя по 7-8 серии пуловъри с дъмбели. Много високи повторения, 20, 25, 30. Много пуловъри съм правил да ми стане така широк гръдния кош. То все още си мисля, че по-хубаво упражнение от пуловър няма за широк гръден кош, въпреки че не го вкарвам толкова често в тренировката ми. Просто вече ми съм доста широк горе. Естествено, мога остане още по-широк, но просто сега не го вкарвам други упражнения. Днес го вкарвам, защото
Пак казвам, тук няма отваряне директно в кръста, така че ще направим две серии, 15-20 повторения. Тук гледам да ходя хай репрейнч, повече кръв, да влезе в кръвния кош. И мисля да направя едно упражнение задно рамо и това ще бъде за днеска.